Госпожо, бихте ли се представили? Гина Димитрова Илия. Откъде си ти? От Книжа. От Книжа. Да. Кога съм лекувал твоето дете? Еми има вече, може би, 2 години. 2 години? Може би, че не помна баш, но има, може би, 2 години. Какъв проблем имаше детето? Еми тя отначало паднала. Да. И одих тук в Плевен, съм лежала 1 седмица. Вика, че това е натъртено, дека е паднала. Така. От тогиванка се изписах в болницата и по моето желание съм дошла на София. Така. И там в болницата ми казаха пак така, че от падането, да, и че има някакво възпаление. Тогиванка съм пратили в Горна баня, одих там и те са казали така, че това дете с течение на времето ще стане на инвалиден стол. Че няма да се оправи. Така. И те ми списа един панадол за температура, вика, че ще помага за всичко това. Да. Само това са ми давали. И аз се пребрах вече от София и дигнах ръка това дете. И чух за тебе, така, и съм дошла. И като съм дошла при тебе, ти си ми казал, нали, че и отпадането, и като малка, и тогиванка. И си ми списала билки, и това дете е разстояние за 20 дена се оправил до сега, няма никакви проблеми вече. И съм доволна много. И затова съм дошла и аз и при тебе. Много ти благодаря.